Казвам се Дария Тодорова, четвърти курс специалност европеистика от Русинския университет и искам да поставя акцент върху проблема за трафика на хора, който е един от горещите проблеми от дневния ред на Европейския съюз и би трябвало да е един от горещите проблеми в България. Общественото мнение в България не е с ясна позиция относно жертвите на трафик на хора, кои са жертвите на трафик на хора и как са защитени техните права. А България трябва да е наясно запозната по въпроса, защото е страна по происход и е страна, която дава най-много жертви в световен мащаб. Трафикът на хора е бизнес, е един от най-бързо разрастващите се криминални и доходни бизнеси, наречен модерно робство, с жертви в световен мащаб от 4 до 27 милиона. В това число делът на българите жертви е доста голям и България има нужда от ясен механизъм на координация между правителствения, междуправителствения и неправителствения сектор, а също така и ясно обществено мнение, особено от младите хора, които биха могли да са жертва на трафик и по-голямата от част дори са млади хора, които са жертва на трафик, а също и голямата част млади хора, заминаващи всяко лято по програми за културен обмен, до 12 000 студенти, които заминават за САЩ всяка година и които не са наясно със своите права и не са наясно към кого трябва да се обърнат, ако те се почувстват, ако те са жертва на трафик. Проблема е не само български, но и наднационален. На европейско ниво също няма ясни законови стандарти, законова рамка относно кои са точните критерии, които правят един човек жертва на трафик. Проблема в България също е и, че няма регулиращ орган, няма официална статистика. По неофициални данни жертвите на трафик, които са стигнали до съда за сексуална експлоатация са около 70, а жертвите на трудова експлоатация са до 8. Но няма такива официални данни, които са потвърдени от Националната комисия за борба с трафика на хора. Законовата рамка е много тромава. Законовата рамка е проблем и на Европейския съюз, но и в България ние сме някак с една идея назад по въпроса. И ако бихме могли да се координираме по-добре с държави, които са постигнали определени резултати и заимстваме добри практики, ние може да разрешим един основен проблем, по който общественото мнение не е много конкретно и при който трафикът на хора е просто абстрактен проблем, част от битието на определена група хора, които са по-често необразовани, но не винаги е така. Всеки би могъл да бъде жертва на трафик на хора.